Ето това е как правят тест за други купувачи. Даже и чужденци има. Може би всъщност е за тях. Ето това е машината Volvo. Много добро качество. Много популярна и за китайците, и за чужденците. Ето модела, просто да видите какво купуват другите хора. Може би са индийци. Ето това е как се товарят, готови за изпращане. И това е грейдер, може би на български, който знае, може да напише по-подробно. Ето е марката и модела. И по няколко машини едновременно отварят, купуват. Тая марка също е много известна тук в Китай. Ето е марката. И това е как изглежда нататъка цялото място. Ето още един, който е хит. Сани. Мерцедес също в тая техника. Ако някой има нужда от сериозна работа, знаят къде може да си купи ефтино. Тук са най-ефтините цени в целия свят. Някой, ако не е разбрал защо снимам. Volvo. И тия машини са реновирани. Има фабрика, тя ги рециклира и тук има изложени. Вървим и разглеждаме, показваме на различни клиенти. Повечето клиенти в България търсят малки машини, но има сериозни фирми, на които им трябват сериозни машини. Могат да дойдат заедно с нас тук, ще ги доведем, ще гледат, ще тестват. Казва се бизнес пътуване и ще им покажем. Ето от тая страна какви машини има. Тук има доста Volvo и то много хубави модели. Ето от тая страна има валяци и друг тип машини, грейдери има и нататък има още различни модели. Сега ще разгледаме подробно.